5. Научно доказани странни неща, които афектират сексуалния ни живот. Ако годините ти завършват на числото 9. Американско проучване е доказало, че ако сте на 19, 29, 39 и така нататък, то е много вероятно да изневерите на половинката си. Установено е, че когато годините ни завършват на числото 9, ние започваме да преосмисляме живота си. Вариантите естествено са два. Да сме доволни или не от постигнатото. И под постигнатото не разбирайте само професионални и лични успехи, но удовлетворени от половинката ни. 50 нюанса сиво може и да развали сексуалния ви живот. Изследователи от Мичиган са дали анкета на 91 жени, които са чели трилогията. След четене на трилогията открихме, че част от анкетираните жени са посочили, че не стават по-разкрепостени, а обратното. Това не означава обаче, че тяхното желание за секс намалява. Те просто не одобряват поведението на главните герои и затова не биха им подражавали. Така че, мъже, ако някоя жена ви каже, че след като е прочела книгите, сексуалното й желание се увеличило, то знайте, че тя би опитала нестандартни неща в леглото. С колко човека си правил секс през последните 12 месеца? Оказва се, че не само с какви хора си лягаме, но и колко са те на брой има значение. В следното проучване са участвали 62 души. На тях са били поставени нещо като шапки, на които са били поставени електроди, които изчисляват активността на мозъка. 225 снимки са им били показани, разделени в различни групи, от еротика до чиста порнография. Резултати показват, че колкото по-малко партньори си имал за 12 месеца, толкова повече сексът ще ти се струва като нещо екзотично. Ето защо хората с повече различни партньори намират това за нещо нормално. Какво правиш след секс? Друго проучване показва, че това как е минал секса има влияние върху това, което ще се случи след него. Тоест, дългото прегръщане след секс е нещо съществено важно. Оказва се, че хората прекарват средно 15 минути прегърнати и за много от тях това е много по-важно, отколкото колко дълго е продължил самия секс. Може и да е стереотип, но жените държат повече да се гушкат, но ако успеят да задържат половинката си в леглото, вгушил се в нея, то това би бил ясен знак, че той има сериозни намерения. Фитнесът възбужда. За много хора фитнесът е място за трениране и последното нещо, което би си помислил, би било да откриеш бъдещата си половинка сред всички тези потни тела. Точно в това се крие ключа към страстта. Учени откриват, че именно когато сме се натоварили най-много и пулсът ни е висок, ние сме по-склонни да си харесаме някой във фитнеса. Направен е експеримент. Мъжете, които са бягали на пътеката около 1-2 минути, докато са гледали видео на своя колежки, са показали сравнително по-малък интерес към тях в сравнение с тези, които са бягали по-дълго време.